Ще мине две седмици, където сме рихтали добре, дами господа, сега здравейте на всички от YouTube, аз съм Пепи, това е на клипче на FIFA 14, водиме, играеме на Semi Pro, така, гост играе на Professional, май не се бъркам, сега на това не визмам, 4-4-2 тактика играят Атлетико Мадрид, сега на това не визмам, удара, удара вратата, добре бе, Марсело чисти към Кристиано Роналдо. Вижте каква ни е тактиката, просто уникална. Тактиката ни е, сега ще ви я покажа. Аз почвам един матч. На дефал ще играем, всъщност 4-3-3 тактика ще играем, защото така ни е кеф. Разбира се. Сега. Манджукич! Брат, с тебе колко FPS ти излиза на FIFA-та? 40. Мен ми е на 30 и някой път стига до 60. Аз съм го капнал на 40, точно винаги си ми седи. Теле. Мен ми стига до 60. Теле, Лука Модрич. Лука Модрич! Истра на Лука Модрич, 2 на 0! Какво се случва? Лука Модрич отбелязва! Уу! И забрай да кажеш на хората здрасти. Казах им. А, да! Здрасти, тя ще пеш прин друг клип и се багяса нещо и... Е, колко съм забрал? Те си знаят, че съм си тук, казвам си редовен. То така, че... Значи правим клипчето, сега кок е засада. Изобщо... ЦСКА-рите повеждат в резултата на Левски. Левски изобщо падат в трибуните. Сега... Рафаел Варан стопката. Той е много качествен футболист последните 3 сезона. Тони Крос го държат като пълен педофил. За рамото. Арсенал и Тотман. Опа, пак не видях къде на каква тържа игра. Тони Крос, центриране. Уа на Кристиано! Това не е възможно. 20 FPS ще вада. А така, вали 50 FPS. Ти да не правиш клипи ти, бе. Не. Познал съм си банди камът, гледам колко FPS ти изваря на FIFA. Аз съм на 70 точно, когато не снимам. 40 FPS ми се намалява. Сега Иско, дами господа. Прекрасен шпагат, дами господа, сега. Разбира се. Аз ще правя утре, може би, или на FIFA 14 кариера мод с Лудогорец, или ще правя на FIFA 14 кариера мод с кой? Иско, подаване топката за Кристиано Роналдо! Кристиано направо! Удара Кристиано Роналдо! 3 на 0! Кристиано Роналдо втори гол! Кристиано е бичо! Кристиано Роналдо в 45-та минута. Общия резултат е 7 на 4, дами господа. Леле, мале. Рао Мадрид. Ама това трудно се къжва. На Семи Про, на другия матч цъках на Професионал. 4 гола, аз и 4 на 4 общо завършихме. О, майко мила! Айде, Санти Кързова! Тиче, ти си, мамиш ги толкова! Неймар! Неймар пода за Иско! Иско даде за пода! Беже, его Паулиньо, бе! Тука в Тотман! Иско подаване за Тони Крос! Центриране! Удар със страни шланойца на Неймар! Пресчиталката на облак! Да, бе! За малко! Леле! Удар удалеша дистанция, майко мила, такова... Какъв провал не съм виждал. Как може да Санти Кързова? Дами господа, Кристиано Роналдо. Първата му... Първия му аут всъщност. Така днеска съм много весел и щастлив. Това няма някакво значение. Сега Неймар... Защо го завършваш, а? Кот завършваш. Ще бича още време тук. Дами господа, сега... Манджукич... Ти ще биеш до 15 юни, аз ще бия до 30. Две седмици, един ден повече, ти ще почиваш от мене. Удар! Марио Манджукич отбелязва! Само ви кажа, предатото очакайте влогове. Всъщност да, може. Манджукича, общо резултат е 7 на 5, Атлетико Мадрид, ако ме изравнат, не знам. 7 на 5 е общо. Не знам, ама лолко, тича като ком. Тони Крос. А чати! Дай тук фал, бе! Не, бачал. Хад. Теле, майко мило. Леле, майко мило, пак възможно за Манджукич. Манджукич е много опасен. Тони, сега. Абе, опасен е. Хамес Родригес подаване за Тони Крос. Тони Крос.
Тони Крос, Кристиано. Арал, мено, стой далеч. Ти видя ли ми страничната ножица, изгледа ли я? Не, съм ти гледал на полното път. Ми изгледай го, де, имам още голове. Гледах ти, Лукас Подолски, гледам, але, Лукас Подолски. Гледай какво, чисто спагатче, дай ми господа. Ами Лукас Подолски. На мандричаните, мандричаните, дали ще има и изстрел към вратата. Удар, ле, това беше фамозен късмет, дами господа. Добре, че Рафаел Варан... Рафаел Варан, грешка на Рафаел Варан. Дали ще преминат? Колко водиш, бе? 7 на 6, 7 на 5 е общ резултат. При мен е 0 на 1, игра с Тома. Арда Туран, Арда Туран влиза в игра. Сега, о майко! Леле, какво по-по-по-по, Иско. Антуан Гризман, Гризман. Гризман, центриране! Удар! Добре. Някой влезе в стаята, дами господа, това няма значение. Марсел продължава атаката. Атаката. Хамес Родригес, плане за Неймар. Неймар беше в засада. Да, точно така. Неймар е в засада. И защо вада по дяволите 22 FPS? Да. А, добре, оправи се. На 38. Дами господа, да. Продължава атаката. Манджукис чука да не успя да се размине. Толкова сега Неймар. Неймар подаване за Тони Крос, но Тони Крос не успя да стигне изобщо топката. Сега... Я разбира се... Панкото пеше отцъкам с клавиатура, не цъкам с джойстика, защото ми нагласил джойстика и ме мързи. И си казах, не ме интересува, пускам да разцъкам пипата. Пипата малко. Удар от воле. Лолко така изглеждаш на така. Туан Гризман. Са Родригес, кой си ти, бе? Туан Гризман. Тиче, бе, Микел Артрета! Подолски! Какво направи, бе, Лукас Подолски? Неймар! Сяване. Мачай, ако ти къви си, за Реал Мадрид ли си? Барселона ли си? Аз съм в момента Реал Мадрид срещу Атлетико Мадрид, мадричанско. Дерби. Кариер мод, нали? Кариер мод. Да. Окей. Okay. Че съм опозирал при пъти копа. Сега, изчистване към Манджукич. Тук да, има засада. Има определено засада. Няма ли да дадат някакъв фаул, бе? Да, не тук, дами господа. Хамес Родригес. Неймар. Неймар, Хамес Родригес преминава. Хамес Родригес. Родригес! Истрана Родригес! Града! Дами господа, каква ме умна града. Опа! Добре, тук... Майко ми, от това Паулиньо как ми влезе. Марсело продължава атаката. Марсело, бута се! Неймар, истрано Неймар. Получава от тъде най-дългото Марсело. 2-3 минути водя топката Марсело. Рафаел Варан с глава, дами господа, към Неймар! Истрано Неймар! Това ще бъде 4 на 0! Какво се случва? Къв Неймар, бе, пешо, къв Неймар, бе? Аз съм си го купил в Реал Мадрид. Така ли, бе? Да. Вот не си ми казал по-рано. Неймар. Гол на Неймар. Колко е общ резултат? 8 на 5. Не чух? 8 на 5. Дами господа, 77-та минута. Никакъв шанс за изравнение. Край на първото по време. Арсенал Токман 0 на 1 на Лори от клас. Майка се мила. За кой? За Токман. За Токман, аз съм Арсенал. Ама цъкам на Лори от клас. Ами господа! Истрел към вратата, Келор Навас спасява. Келор Навас е много качествен вратар. Костариканец, но все пак справя се с топките божествено. Опа, фаул. Нарушен от Иско. Иско нищо не получава за сега. Лука Модрич. Подаване тук. Много късно беше подаването. Марсело намесва се. Неймар, подаване за Тони Крос. Жиру, пак съм казала. Тони Крос. Ула, Неймар! Отволе! А, не, отволе ми. Дай ми господа.
Виза Р и Джим. Не мога разпознать. Дами и господа, нищо, никакъв шанс просто за Атлетико Мадрид. Просто тук ги разсихме. Сентрил на Алексо Чемберлен, далечния гол! Ой, Юго Лорис. Манджукич. Манджукич, да. О, е, то ми контузи играч. Не ми каже, че е контузи. Да, ама... Марсел. Марсел. Лука Модрич. Дами и господа. Дами и господа. Неймар, подаване за Тони Крос. Майко, Лукас Подолски. Прекалено голямо пространство пред поляка. Успеем да се тират. Прави гол. Шиу! Ей, селе! Тък му сказах пейшо, това го видех как се заиди. Так един на един. Ама не влезе. Какъв гол, бе? От нищото не дойде то гол. Майко, мила. 4 на 2, 8 на 6 общо резултат. Тони Крос. Откъде е то гол от фрикик? Че вратара. What the fuck? Бъгна му се вратара. Добро фаул! Майко мила! Това беше... Опа! 15-ти номер. Карвахал получава жълт картон. Каква спънка просто, дами господа. Фал получават, разбира се. Какво прави вратарят ми? Марсело. Марсело гадира. Бутния Джиру на крилото. Лука Модрич. На Уилшир, за Уилшир. Лука Модрич. Лука Модрич подава за Иско. Иско не успява да се отбележи. Това ще бъде победа за Реал Мадрид. Супер купата и я печелиме, дами и господа. Конфетки, разбира се, тук. 8 на 6 общия резултат. Какво се случва? Колкото и да сте убедени, сълзите на Атлетико Мадрид си остава вечно. Дами господа, печели ме трофея. Какво се случва? Какво се случва просто, дами господа? Реал Мадрид печелят резултата. Реал Мадрид печелят резултата, да, печелят. Кристиано Роналдо. Шиу! Дами господа, вижте какви фойерверки. И да, ето, плъзгат се футболистите. Лука Модрич и Кристиано Роналдо. С това ще завършвам този епизод. Вижте просто какво се случва в това. В FIFA-та. Трофея, вижте. Вижте просто трофея на Реал Мадрид. Супер купа. И това ще бъде победа за Реал Мадрид. Сакай, че паям срещу Атлетико. Добре, няма. Хайде бе, Жиру! Няма да успее, няма да успее този контузен Жиру. Най, господа, сейбваме кариерата. Бъде бъх. И това ще бъде от този епизод. Надявам ви харесало. Помирайте се, давайте дислайк, лайк. Каквото си искате. Сега този дислайк, бе! И да. То лайк, дислайк, теле майките. И това ще бъде клипчето за днес. И това. Второто клипче за днес. Второто, първото, няма значение. Меси, Меси, Меси. Айде хора, ще караме един гол, защото сме им приятели на Практис Арената. Удара Меси! Аут. Саши, ако... Саши, вихте, какво ще му се случи на Гео Навас? Оу! Греда, дами господа. Меси. Меси. Еми, не може Меси да вкара. Това ще е от днес. Кажи чао. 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 И дал.